всички и добре дошли във втори епизод на подкаста Дизайн и днес само. Днес съм поканил един гост, който отново е завършил в Нов български. Тя е фрилансър, доста успешен бих казал и не на последно място е графичен дизайнер. Дами и господа, представям ви Глория Шуглева, позната на всички като Глори Арт. Глори, здравей! Благодаря, че се съгласи да снимаш с мен. Как си? Много съм добре, благодаря за поканата и съм изключително впечатлена от вашето студио и колко сте професионални, още първи курс и с каква страст днеска правиш всичко и ходиш и командориш. Браво! В днескашния епизод ще си говорим за много неща, но главно ще си говорим за фриланс, как да бъдеш успешен фрилансър, как можеш да защитиш работата си от нея, защото мисля, че в днешно време е доста така опасно, бих казал. И лични историки. Лични историки. Предлагам те да започваме, ако искаш. Започвам с първия въпрос, който може би ще се препокри с първия епизод, който снимахме с Веси, но кажи ми, защо избра графичен дизайн като бъдещето ти? Винаги съм знаела, че ще е нещо свързано с изкуство, с рисуване и така нататък. И винаги съм знаела, че няма да съм традиционен художник, който рисува картини, пълни галерии и така нататък. Но с течение на времето, може би към 7-8 клас, разбрах за това животно-графичен дизайнер и си казах, това ще бъде. И правенето на лога, на брандинг, на иконки дори ми звучеше супер яко нещо и общо така започнах. От колко време вече? До ден днешен, колко години се занимаваш с графичен дизайн? Мисля, че от втори курс в университета ми беше първия стаж, след това имаше втори, трети стаж и след това беше паралелно университет и работа, така че от тогава. Тоест много време. Сигурно вече 10 на години. Защо избра точно Нов български за графичен дизайн? Като има, тогава не знам колко е имало, но... Тогава нямаше много избор. Тогава бях един семестър и половина на едно друго място, което се оказа Скамърски университет. Аз точно това ми е следващия въпрос, да разкажеш малко за Скамърския. Значи, виж са. Когато правих собствен ресърч, аз в 12-ти клас с всичките си нулеви познания, по каквото и да било, и с моя лаптоп, една Toshiba, която тотално умря. И Нов български беше единствения резултат най-отгоре и подточка Б беше този колеж. Няма да му казвам името, защото не е коректно. Да. Може да се окаже, че вече са легитимни. Тогава според мен не бяха. Издържах там половин месец. Студентите не ходеха. Половин месец? Половин семестър. Студентите не ходеха, камо ли преподавателите не ходят и седиш в един коридор и чакаш някой да дойде. А коридора беше една половината сграда на едно начално училище. Го бяха направили на този колеж и той е приземния етаж. И общо взето в твоите почивки ти отиваш в голямото междучай с малките дечица за кафе. Това е в София? Да, това е в София. Това е в Дружба. Жокер, ако някой тръгва да записва колеж с дизайн в Дружба. Тоест ти първо си записала в този колеж и си изкарала един семестър там и след това си решила за Нов български. Да, и си казах, не. По точка аз се връщам, да. Тоест ти било много интересно там. Страшно беше направо. Там какво учихте? В смисъл като тук цветознание, печатни продукти или... В интерес на истината аз записах рекламен дизайн, защото според мен това беше друга дума за графичен дизайн. Обаче още от ден първи те бяха объркали моята специалност и то по-скоро не объркали, ми бяха постъпили последния начин. Не са се записали достатъчно хора за рекламен дизайн и те са казали, окей, начин не може да привикаме такива преподаватели. Дай ще я пишем в анимация. И аз отивам първи ден и си взимам програмата. В смисъл един лист и гледам персонаж. Добре. Композиция, цветознание, окей. Така. Анимационно кино. Чакай. И отивам при директорката и питам така. И тя ми обясни жената. Така е постъпила и ми казва, ама не се притеснявай. Те са почти еднакви предметите. И ти естествено млад, зелен, акъл, толкова. Кажеш, окей, само момиче от провинцията в университета са те записали. Ще ходиш.
Мале. И така един семестър учих анимация. Не съжалявам, между другото, защото беше много интересно. Анимацията не е за мен, обаче си порисувах доста. Да, то там главно си рисува май, доколкото... Да. Рисувахме анимирани сцени на щифт, но на което има перфорирана хартия, на които правиш една поза, Мале. отлистваш, рисуваш и като ги Много мърдаш яко. бързо и те се движат. А преди да запишеш дори в Нов български, ти средното си образование изкарала ли си го с графичен или... Не. В Кнежа, столица на България, има само средно общо образование и аз завърших история, биология, химия, българска литература, такива предмети. Тоест ти не си учила графичен и Не. си го имала просто вътре в себе си рисуването и Не, си решила. имаше много YouTube туториали. Общо цялото ми свободно време беше свързано с рисуване и с дизайн на самообучение. Тогава имаше един сайт DeviantArt и тогава беше пълно с туториали за дигитално рисуване. Pinterest не мисля, че го бях открила все още тогава, но ти като не знаеш материята, всичко ти е интересно и взимаш ресурси от тук, от там. В крайна сметка супер излишни работи съм правила, но да, всичко визуално. Всичко визуално. Сега ще засегнем малко фриланс, защото си Давай. доста успешен фрилансър и ще си поговорим първо за Creative Goody. Дами и господа, ако не знаете какво е Creative Goody, на екрана ще го видите, това е собственият small, бих казал small, но в същото време доста успешен бизнес в... Смол си. Small си, но е успешен. Да. Гори вътре продава много неща. Ако искаш, кажи какво предлагаш. Мога да разкажа откъде почна. Да, това ми е следващия въпрос. Откъде и как реши да го създадеш Creative Goody? Creative Goody всъщност на мен ми беше дипломната работа. Creative Goody беше, започна от едно лого, което беше една изрязана конфетка с ръбчета, при което моя човека, който ми помагаше с дипломната работа, как беше? Човек, преподавателя, който ти помага. Рецензент? Да, така. ми каза, това е твърде просто за логото за твоята дипломна работа, за брандинг, трябва да е нещо по-така. И аз съм така, окей, супер много мисъл вкарах и ще бъде Creative Bear. И от кръгче го направих на 3 кръгчета и го направих на мече. И такава ми е дипломната работа, но това реално беше началото на stationery бранд, който е илюстрирани картички, които се произвеждат в България, метални значки, стикери, падове за писане и всякакви такива Календари, неща. книги. Книги няма и календари няма, но... Книгата ти Art of Glory, всъщност. Тя си е моя, тя си е артбук. Creative Goody беше с идеята да е, ще кажа думата, бизнес, но да е нещо, което е отделно от мен, нещо, което хората не свързват с мен, което може да намериш в книжарниците. Защото не исках да го обвързвам за себе си с идеята след време това да наема хора, да бъде по-голямо и да може да действа без мен. А в началото, като стартира с Creative Goody, беше ли ти трудно, като нямаше никой да ти помага, нямаше клиенти, нали, защото беше абсурдно първите години е доста трудно. Значи всички пари, които съм изкарала от продажби, в първите, може би, 3 или 4 години, абсолютно 100% се инвестираха в печат на нови неща. И в взимане на плотер, на принтер, на мастил, на гилотина, на опаковки, на какво ти сетиш. Участие по базари и така нататък. В смисъл, нищо реално остава за тебе. Това е едно много, много скъпо хоби беше в началото. Наистина доста потвърждавам. Особено ако правиш грешки, защото грешките са... Имала съм. Я да скажеш за най-епичната грешка. Налага ли се да печаташ примерно 200 картички на ново? Да. Значи, имала съм картичка, която пуснах сега, за мен тогава това беше огромен тираж, примерно 200-300 бърлеви, сега това е нищо. Вместо Happy Birthday пише Happy Butthey. Пропусна си буква. Да, и получавам поръчка за някъде, мисля, че за магазин, някъде в щатите беше, и поръчаха 70 картички, аз опаковам, изпращам. И след 2 седмици вече са ги получили, получавам съобщение. Извинете, мисля, че има грешка с тези картички. Естествено, ти поемаш шипинга в онази посока, шипинга в тази посока, печата на ново, шипинга в онази посока. Бая. Солено ми излезаха тия картички. Да. Да ми кажеш, как точно се става фрилансър и то толкова успешен в България, точно защото знаем, че тук фрилансър не е толкова развит към
от гледна точка на... Отиваш в НАП. Така, от най-общо казано. Не, супер елемент. Значи да станеш фрилансър, просто трябва по някакъв начин това, което правиш, дизайна, който правиш, някой да намери да ти плати за него. Готов фрилансър си. Мгм. Така. Ако питаш за чисто по-бизнес частта, по-легалната част, за съжаление трябва да се регистрираш като фирма Мгм. или като занаятчия. Едноличен търговец. Не е такова. Не съм сигурна, че Много така се съм води. взет с тея. Занаятчия, така се води в България. И за съжаление, ако си занаятчия, не можеш да работиш с хора, които са извън България. Супер сложно е. И аз, да не си пипам микрофона, аз имах късмет, че семейен приятел е счетоводител. И той каза, ела ти покажа как се случват нещата. Но за да си направиш фирма, ти трябва точно 12 лева. 12. Така че не е толкова сложно. С Creative Goody само правиш ли шипинги извън България? Да. Повечето поръчки са за извън България. В България работя с 3-4 малки магазина. Всичко останало е в кашони. Извън България. Да. Защо реши да станеш точно фрилансър, а не да работиш примерно в някаква рекламна агенция или Аз съм печатница? работила в рекламна агенция. Преди да станеш фрилансър? Да. И паралелно с работата в рекламна агенция и в продукт компании съм била фрилансър през цялото време. Обаче ти като пробваш едното, пробваш другото, виждаш кое ти харесва повече и определено свободата и динамиката на това да си фрилансър ми допадна много повече, отколкото сутрин да ставам, да пътувам, офисната култура, какво ще ядем на обед, small talk до кафемашината, да чакаш да стане си колко часа, за да можеш да тръгнеш и в крайна сметка всеки да има мнение в тая стая за твоята работа. Всеки винаги има мнение за твоята работа, но така или иначе нещо не ми харесваше на 100%. Да си фрилансър е най-яко. Не бих казала, че най-яко. Най-яко е за мен, обаче за теб, ако го пробваш, може да се окаже, че не ти харесва, в което няма нищо лошо. Има хора, които горят да са сред други хора. Да. Аз обичам вкъщи. Много яко е вкъщи. Може би този въпрос, който ще задам сега, много хора се интересуват, ако един фрилансър, по графичен дизайнер говорим, успява ли да се издържа месечно с парите, които вади от фриланс, ако не работи в печатница или рекламна агенция? Защо трябва да работиш в печатница? Стигат ли ти средствата за месец да си изкараш, които изкарваш, за да си покриеш разходите, наем? В началото, каквото и да почнеш, е най-трудно. В началото, когато започвах, както казах, първите няколко години, не съм изкарвала нищо. Не, че не съм изкарвала нищо, но в момента, в който изкараш нещо и ти изкарваш толкова малко, но в твоето съзнание си изкарал много, но сега като го видиш е толкова малко, че примерно на теб се щупва компютъра, вам 1000 лева. Отиват, заминават. Да. В началото, каквото и да правиш, е трудно. Обаче след време ти вече, първо, че имаш практика, имаш client base, имаш подход към хората и дори да не се свързат с теб клиенти по някакъв начин, в портфолио е изключително важно и присъствие онлайн е много важно, ти можеш да пичваш към клиенти и ти да ги печелиш. Така че, как да го кажа, ако сега се обърна към мене преди 8-10 години, просто ще бъде някакво такова, прави каквото правиш, обаче знаеш, че първите години ще е най-трудно, не се отказвай, ще случат нещата. Просто трябва да преминеш през една као в началото, че да се случат нещата. Другото, което е ти, когато започваш да занимаваш с нещо, нямаш ясна представа за своите умения. Мислиш се за много добър. Мислиш, че нещата, които правиш, са окей, че заслужава да бъде платено за тях, че са на нивото, както на други професионалисти. За съжаление, това не е така. Какво би съветвал младите дизайнери и артисти в България, ако примерно създадат собствен фриланс бранд? Мисля, че най-добрият съвет, който бих могла да дам, е да си създадат някакво комюнити, някаква общност, както вие сте в момента и си помагате и правите някакви съвместни проекти, защото за съжаление в момента е супер, супер трудно за стартиращи креатив хора. Независимо дали е с графичен дизайн, точно поради навлизането на AI тия неща, защото бута стартиращите, джуниорите, в момента много ги бори, защото това, което един джуниор може да направи, един синьор може да го направи за 15 минути с един тул.
За съжаление. И Гадно. това фирмите, които искат да съкратят малко бюджет, го знаят и в ущърб на вас и на хората, които са с няколко години опит, защото те така трябва да поемат повече работа за същите пари и се налага да го направят. Та съвета ми е здраво комюнити, общи проекти, да си показвате портфолиото, независимо колко е зле. То винаги ще е зле, като го погледнете назад. Показвайте си нещата и си давайте обратна връзка. Спомена AI Много след хубаво, малко, да. Ще имаме тази тема, изкуствен интелект, точно отделна част. На следващия лист. На следващия лист след малко. От едно твое видео ти имаш видео за студио Ghibli и за стилът Ghibli. Ох, удари Да, слушам. Мнението ти за Ghibli стилът като цяло? Аз съм изключителен фен на студио Ghibli. Съм гледала всички филми по няколко пъти и Яо Миязаки и целият му екип са професионалисти на световно ниво и аз мисля, че който не е гледал поне един филм да гледа. Моето мнение е, че това, което се случи в началото на тая година е напълен, в смисъл, тотален рип-оф. Много тренди беше този стил Ghibli точно. Да, всеки си правеше филтри, правеха се анимации, даже целият имаше TikTok ми беше пълен с това. някакъв човек, който беше направил сюжета на Lord of the Rings в стила на Ghibli и го беше пуснал. И дори имаше апове, които, имам чувството, като гъби никнаха всеки ден, на всеки час, които единствената функция, платени апове, единствената функция на този ап беше ти да платиш, да си качиш твоята снимка, той да ти го преобразува на Ghibli стил, ти да можеш да си го публикуваш в Фейсбук, някой да ти го хареса. Това не е ли печелене на чуж гръб? Да. Авторски права в кофите. Точно. Според теб, всъщност, кажи ни, как може един артист да защити работата си от кражба? Авторското право важно ли е като дизайнер да го знаеш? Хубаво да се знае, но не мисля, че на 100% можеш да си защитиш авторското право. Мисля, ти можеш да направиш всичко, което се изисква от теб, но в крайна сметка дали някой ще те украде и ще се възползва от тебе, зависи от другия човек. Той, ако иска да направи мизерия, ще направи мизерия. Оттам нататък ще трябва да се съдите. А в България съдебната система не е добре. Не е добре. А за AI, функциите на всички AI платформи, може ли според теб AI да замени графичен дизайнер, да го сложи там долу на 100% и повече да не съществува тази професия? Защото съм чувал доста мнения по този въпрос, че до 5 години AI ще се подобри, ще може да замести цял графичния дизайнер, аниматорите, тези, които работят с кино и анимация. Възможно ли според теб наистина да сложат долу и да не натърсят никога повече? Не. Всички AI тулове са AI тул. Уреди, неща. Някой трябва да работи с тях, някой трябва да ги управлява, някой трябва да има око за тия неща. Примерно, ти да кажем, че не можеш да готвиш. Обаче си гладен. Аз ако ти дам една печка, ще си направиш някакво ядене, ще ядеш. Ама в крайна сметка ще можеш ли да се похвалиш това, което си направил? Нещата помийте, които в момента се публикуват. Говорим за реклами от много големи фирми. Билборди, по телевизията, онлайн. Всеки използва, не всеки, тези хора, които са решили, че ще направят стъпка в тази посока, го правят. Те си преценяват. Обаче, аз съм напълно осъзната, че хората го виждат това и им е като трън в очите. Не може... Личи си, всъщност. Не може да си такава голяма фирма, да имаш такова име, някакви луди обороти, subscription планове и ти да не прекараш повече от 20 минути на твоята рекламна кампания за 2025. Аз бях гледал наскоро една реклама, мисля, че беше на Coca-Cola, че точно тяхният дизайн е направен с AI. Да. Самата рекламна кампания, мисля, че беше с една кола, ако не се лъжа, и с дядо Коледа, нещо такова имаше. Да, те сега пуснаха коледните кампании. То просто си личи, колкото и да е направена, нали, да не си личи филтри, личи си, наистина много е гадно това, че толкова неглижират дизайнера. Дори и сега. То не е само дизайнер, цели екипи. Тук има режисура, тук има режисура, сториборд,
анимация, осветление, озвучаване и така нататък. Няма само графичен дизайн, има цялата креатив индустрия да стои зад една секунда видео, което да представя пред света. Да. Може би те са го направили от тази гледна точка, че ще спестят. Те всъщност от какво ще спестяват, като те си Кой ще спестиш? милиарди имат. Но може би те така наблягат на... Мисля, че те са едната от компаниите, които ще наблегне повече на AI, което не ме радва. Аз мисля, че когато достигнеш определено ниво, защото Кока-кола не я държат някакви Точно нормални заради това... хора, някакви креатив, дет мислят къде ще направим нещо. Те го мислят хора, които гледат цифри по цял ден и въобще не им пука аз и ти какво мислим по тази тема. Те трябва да продават камион с коко. Те си го продават и с AI, и без Да, AI. вчера пих. И аз. Сега, може би този въпрос може да се затрудни, но всички знаем, че когато работим с клиенти, истински клиенти, и като примерно им кажем, че едно лого, за пример, струва 300 лева, ти казват, аз мога да си го направя за много по-малко, мога... Правил. Не. Правил. Може да го направиш за по-малко. Правил. Ползват AI, имам такива познати, които ползват AI да се направят лого, но и аз пробвах, направих един експеримент, едно лого, пусна го през AI, има го готово, пусна го и през AI. Това, което то ми направи, нямаше... липсва самата логика на логото със самия AI. Тоест, ако едно лого наистина струва 300 лева и той е правилно от човек, аз мисля, че може да се продаде и за много повече, защото точно AI доказва, че това не може да бъде така. Първи въпрос е, ти не продаваш лого, продаваш брандинг. И към логото ти имаш целият брандинг. Едно лого е просто една картинка, не можеш да го продадеш по този начин. Трябва да има много замисъл зад него, трябва да има проучване, проба, грешка, експерименти, версия 1, версия 2, комуникация с човека, да го убедиш защо този символ представлява него. 2. Никога не може да накараш човек да види стойността на труда ти, ако той не я вижда. Смисъл, или ако той не те уважава, не може да го накараш да го уважава. Ако човек е решил, аз не искам да давам пари за глупости, като казвам глупости в кавички, не можеш да го накараш. Те виждат финалния продукт, те виждат само логото. Да. Не виждат, че за това лого има лично време, което ти си отделил да направиш, да го скицираш, да го после през всички процедури. Те виждат крайни резултати. Може би точно заради това тези хора, които не разбират, казват, много скъпо, абсурд, толкова пари няма да дам. Да. И си го правят сега и мисля, че е перфектно. Да го правят, ако им харесва, си го ползват. Който плаща, той избира музиката, така че живи и здрави. Има клиенти, има и клиенти. Така че изобщо не дей да се трогваш, че едната част не се интересува от нещо, което е по-качествено за тебе. Как се промени работата на графичен дизайнер в последните 5 години в България? В кое естество? В естеството на това, че е примерно AI, в естеството на това, че всички ни неглижират, че примерно не можем нещо. Как се промени работата от преди 5 години, тъй като се занимаваш от повече време, аз това не мога да го кажа за себе си, но преди 5 години ти правиш ли същото като графичен дизайнер? Да. И го правиш в момента абсолютно по същия начин? Занимавам се, общо казано е същото, но процесът на работа е малко по-различен. Промяната е в pool of talents. В момента графичният дизайн е много по-популярен, отколкото беше преди 5 и преди 10 години. В момента конкуренцията е в смисъл много по-голяма. Сега огромна, не знам в сравнение с кое е огромна, но е много по-голяма. И аз като млада рибка в този океан е много по-трудно аз да си намеря първата работа, защото първата работа винаги е най-трудна. Първата работа теб те обучават. Първата работа не си много ценен кадър. Да. И другото, което е допълнително, че има много повече университети, които го предлагат това нещо. Аз сега от теб разбирам, че има и гимназии, които предлагат така специалност. Да, има графичен дизайн. Даже мисля, че има в София има такава професионална гимназия по дизайн, в която се изучават всички видове дизайн, интериорен, графичен. Мисля, че доста... Това от една страна е добре, защото може повече млади хора от малка възраст да се захванат с графичен дизайн, а не да го учат сам в университет. И може би това е яко. Може би аз, ако бях тогава, имах тая опция, бих го записала още от по-рано, но да. И другото, което е, че сега точно с AI нещата,
пак казвам, много е трудно на стартиращите Мгм. да се съревновават с този AI. А, Аз имам късмета да съм започнала по-рано и вече да съм примерно една-две крачки над това, но определено ако сега стартирах, щеш да ми е много по-трудно, отколкото тогава. Но отново ти, ако имаш комюнити от хора, ти имаш хора, които знаят повече, хора, които Да. знаят по-малко от тебе и може да си помагате. И Има хора и това комюнити всъщност не може всъщност да бъде само от графични дизайнери, но може да бъде и примерно хора, които се занимават с може реклама, и маркетинг. преподаватели, може да имаш ментори, може да имаш хора, които са от креатив индустрия. Индустрията е огромна. Тя Да. застъпва и гейминг индустрията, където Абсолютно. има академии, които са посветени само на това да обучават кадри, които ще създават игри. Мгм. Това също е към тях. Композиция, перспектива, цветна теория, анатомия, рисуване, звук, светлина. Да, абсолютно. Трябва да има всичко. Застъпват се. А мислиш ли, че дизайнерите и специално фрилансерите трябва да имат познания в областта, примерно, на рекламата, за да си промотират това или не? Трябва да имат някакви познания, колкото да им върши работа, но ако ще задълбаваш да ставаш рекламист, не виждам смисъл, честно казано. Има хора, които, примерно аз, когато бях тепърва стартираща, се интересувах от толкова много работи. Всичко ми беше интересно. Пробвах това. И портфолиото ми беше един гювеч. Имаше всякакви неща, стилите бяха изключително различни. Има една поговорка Jack of all trades, master of none. Общо взето, ти имаш определено време в деня, определено количество енергия. Ти не можеш да я посветиш на всичко по един същи начин. И в крайна сметка знаеш по-малко от много работи и в крайна сметка не си експерт в нищо. И тебе като те наемат, евентуално ако те наемат, те не са много сигурни ти колко добре ще се справиш с твоята конкретна задача, защото примерно имаш 2-3 примера, но всичко останало е различно. И нивото на останалите неща е различно. Да. А ти успя ли да откриеш свой стил в дизайна и в рисуването след време? В смисъл, ти в началото каза, че си започнал с манджа с грозде, с много стилове, много опити. Успя ли до този момент да откриеш собствения си стил? В дизайна той малко е на трендове. Да, то дизайн на трендове. Дизайна много се променя. Може би съм намерила подхода си в дизайна, а в рисуването и в илюстрацията мисля, че непрекъснато ми се еволва стила, защото колкото повече рисувам, надявам се, толкова по-добра ставам и сега това, което сега го виждам, като си погледна старите рисунки, както ти казах, пълна скръб. И се надявам след 10 години, като погледна тези, които са сега, ще се горде с тях, да съм така, ужас. Това значи, че си... Да. Дами и господа, вие долу в описанието може да откриете арт профил на Глори, да го разгледате, защото тя прави доста интересни неща. Кажи за YouTube, там по-скоро могат да научат някакви неща. А за YouTube лично аз сега точно ще говоря за това. Глори също има YouTube канал, в който от колко години? От много години се занимава с inspiration на млади хора. Точно тя ме инспира всъщност за дизайна, да го гледам от по-вътрешна гледна точка. Може да се абонирате за канали в YouTube. Прави много яки видеа. Студио турове. Ти скоро смени студио. Да. Беше интериорен дизайн. Как беше всъщност? Беше ли си трудно? Аз бях интериорен дизайнер. Аз бях зидаромазач. Ламинат рязах. Всичко. Много яко. Въобще не ми хареса. Да, но крайният резултат, може би скоро ще видим студиото. Аз чакам клипчето с новото студио вече. И аз. Останаха ми малко неща, разчистване, така нататък, но определено ще има тур. Нямам търпение. Сега да се върнем малко с темата за образованието относно графичния дизайн. Смяташ ли, че арт образованието в България подготвя добре, говорим от всякакви гледни точки, реклама, бизнес, дизайн, подготвя младите дизайнери за се хвърлят в средата, в истинската, или може би ги ограничава до някаква степен? Аз мога да говоря само за този университет, защото тук съм изкарала програмата. Да, нека да говорим за Нов български. Това, което знам за другите места е неща, които са ми разказвали от хора, които са били там и сега не искам да го засягам, защото не мога да кажа със сигурност. Нов български струва колкото струва, но мисля, че нивото, на което те подготвя, базата, която ти предлага и възможностите и средата са най-добрите в България. Много. В смисъл, говорила съм на други места, но няма база за сравнение. Да, и... Скъпчук.
Да, това е ясно, скъпичко, но може би обаче нивото, което получаваме след дипломиране, вече е доста високо. то нивото зависи от теб. Да, но Колко ще посещаваш лекциите, да, колко на стажове ще ходиш, колко има обучителни събития мисля, че има, да, и такива, семинари, и много неща, семинари, да, и проекти. От теб зависи. На теб ти предлагат много, колко от това ще вземеш. Да. зависи от теб. И само да кажа, това, което ти предлагат, е основата. Не бива да се лъжиш, че дори да вземеш всичко, като излезеш, си готов. Въобще не си Дизайна готов. се учи до края на живота ти. Всичко се Може учи. да го учиш, да. И да не говорим, че от година до година са много различни нещата. Доста. Ето ти, примерно, казваш, че нямаш някои предмети. Имаш ли, защото аз изучавам в момента в университета един предмет дизайн и маркетинг, Не. който ти си го нямала. М-м. Имаш ли нещо свързано с маркетинг? Нямах маркетинг, имах типография. Типография. Имах фотография, имах цветознание, имах история на изкуството, имах и други работи, които Мисля, сега че не в момента помня. липсва история на изкуството в бакалавърската програма по графичен. В Така нов ли? български. Да, не знам. Аз съм първи семестър и нямаме, но аз мисля, че той история на изкуството трябва да се учи от първи семестър Аз още. мисля, че в началото учихме история на изкуството. Аз това съм го учил в училище с история на изкуството. Мгм. А според теб какво липсва в програмите по дизайн и визуални изкуства? Да говорим за университетите само, не за гимназиите. Има ли нещо, което би добавила, ако беше преподавател, примерно? Може би, аз не съм сигурна в момента софтуерно. Със сигурност бих добавила нещо, защото непрекъснато има нови програми, нови industry standards, Да. които се използват, и ние в този университет учихме CorelDRAW. Вие не сте учили Photoshop и Illustrator? тогава? Учихме, но преди Illustrator учихме CorelDRAW. Знаеш колко души, когато излязохме от университета, използват CorelDRAW? Нула. 0. Всички ползват продуктите на Adobe, що са industry стандарт. Но пък, Да. не знам, може би след няколко години може да не са вече индустрия. Именно тия неща трябва да се следят и трябва да се предлагат нови софтуери. Уважаеми зрители, сега съм подготвил, ти това всъщност не го знаеш, подготвил съм една Имам рубрика, изненада. да, която се казва Дизайн дилеми. Оле, Подготвил съм ти 10 въпроса, които надявам се да не се затрудняват толкова много. Ще трябва да отговориш да избереш един от двата отговора. добре, Готова ли си? готова съм. Започваме. Айде, Първи въпрос. Плосък или 3D дизайн? плосък, Ръчно рисувани елементи или изцяло векторни форми? вектор, Серифен или безсерифен шрифт? серифен, Предпочиташ ли пастелно или силно контрастиращи цветове? силно контрастиращ, Бърза скица или Бърза детайлно... скица. Моля, илюстрация или фотография? илюстрация, Градиент или пълен цвят? пълен свят, Работа по собствен стил или адаптация към стила на клиента? адаптация, Адаптация. Симетричен или асиметричен дизайн? асиметричен, Традиционно или дигитално рисуване? дигитално. Гори. Това беше. Благодаря ти, че прие поканата ми да бъдеш част от подкаста. Надявам се да не съм те затруднил толкова много с въпросите. Изобщо не беше, Ако искаш, беше кажи много нещо приятно. за финал. Благодаря. За финал, благодаря. Беше ми изключително приятно. Ще дойда пак, Естествено. ако му покажеш, както и да е. Много добре се справяте. Благодаря. Нямам търпение да го гледам. Успех с едитването. Надявам се, че Благодаря. всичко се е записало. Още един финален въпрос. Кажи. Ако трябваше да опишеш дизайна с една дума, каква би била тя? Това може да е. Ох, Не. Може би ще да е интересно. Интересно. Интересно, определено интересно. ами това беше. Уважаеми зрители, благодаря ви, че отново отделихте от времето си да гледате епизода от подкаста Дизайн не само. Ако ви е харесал, харесете го, абонирайте се за каналът на New Blog for You, за каналът на Glory, посетете уебсайта и оставете коментар с кой искате да направим в следващия епизод. Благодаря ви отново и до нови срещи!